В гамата оригинални сладки печива и сладкиши във фурна или бейкинг пейстри, както се наричат в Европа, се включват кейкове, американски мафини, капкейкове, немски кезекухен, австрийски шоколадови пити, сахар, тарти, френски сладки суфле, бриош, балканските козунаци и десетки други разновидности и рецепти. Всичките тези артикули са неразделна част от задължителната гама на всяка пекарна, всяка сладкарница в подходяща красива опаковка. Продават се на стайна температура с достатъчна трайност 10-15 дена, с размер семеен, за да се наслади цялото семейство или на по-малки опаковки. Alma Libre разполага с технология за производство на всичките тези рецепти и осигурява съответните суровини и опаковки за достатъчно представяне и достойно представяне и продаване на тези артикули. В тази гама на сладки печива се включва и националния американски сладкиш брауни. Него ще представим днес в Alma Libre консултантски център. Плътен на вкус и консистенция, кейкообразен шоколадов сладкиш печиво с височина не повече от 3 см, обикновено нарязан на квадратни парчета по 6 или по 8 см. Преди рецептата, малко за историята на брауни. През 1890 година в Чикаго, Потер Палмер, собственичката на известния хотел Палмер Хотел, поръчва на готвача си сладкиш много плътен на шоколадов вкус, но с малък размер. Той, основан на стари американски домашни рецепти, представи за пръв път брауни. Рецептата влезне в историята на сладкарството през 1899 година. Тя беше публикувана тогава в известното сладкарско издание Masias Cookbook и оттам, от тогава се разпространи из целия свят и няма вече сладкарница или пекарна в Европа, която няма брауни в витрината си. Нека видим рецепта. Днес в Alma Libre консултантски център ще направим една класическа оригинална рецепта за американско брауни. За американското брауни ще използваме суровина Black Soap, в която е основана на пшенично брашно, пълномаслено какао на прак, цели яйца на прак, обработено царевично брашно с желиращи свойства, необходими за брауни структура. Втората суровина, която ще използваме и е също главна, е канола ойл. Канола ойл е три пъти рафинирана рапична мазнина, която осигурява здрави връзки и дава трайност на крайния продукт и свежество. Третата суровина, необходима за едно хубаво класическо американско брауни, е инверто за карта. Част от захарите вътре в брауни структурата ги сменяме с инверто за карта. Ролята на инверто за карта е да заключи влагата, придавайки по-свежа структура, по-дълга трайност и балансирана сладост. Преминаваме към технологичната част за брауни. Как да ги направим? Имаме Black Soft, всичко ги е разнервано предварително, Black Soft, инверто захар, канола ойл, вода и яйца. Това е първата част от рецептата. Във втората част ще комбинираме черен шоколад 64% на семла и млечна сметана, т.е. редуцираме до ганаш. Първото, което ще направим, е да съберем течните части. Слагаме водата,
канола ойл, имбето за тъпа, свежите яйца и блек сол. Така пускаме в миксера на втора придавка за 4 минути. 4 до 5 минути. Докато се прави браунито в миксера, ще направим паралелно ганажа. Черния шоколад, заедно с млечната сметана, ги събираме и ги пускаме в микроволновата до 35-40 градуса да се загреят, след което ще ги добавим в брауни основа. Вече ни е готово и може да го сложим в форми с силиконово покритие и да го печем. Днес обаче ще направим друга апликация към влажен американски брауни кейк, в който ще включим флорента и филиран бадем. Флорента е комбинация от мед, мляко на прах, глюкозен сироп и други, които леко карамелизира по време на печенето ядките, в този случай филирания бадем. Събираме флорента и филирания бадем заедно. Леко с помощта на шпатула прибъркваме. Разполагаме в долната част на формите и пускаме на 50% от изпичането. След което ще извадим и ще сложим брауни основата заедно да се изпекат. Към златист. Сега трябва да сложим отгоре браунито, което сме направили, сантиметър до сантиметър и половина, и да го пуснем отново да се пече на 180 градуса за около 15 минути. Изчакваме да се охлади, хубаво да се отпусне за 1-2 часа и след това с треч и го вкарваме в фризера. Така може да го съхраним за до 40 дена при температура на фризер минус 18 градуса. След като сме охладили за час-два брауниса, можем да го извадим и да обърнем от към долната част. Браунито би трябвало да бъде с височина до 3 см. Оригинален американски брауни с плътна шоколадова структура, без излишно набухване. Така приготвеното брауни може да бъде след охлаждането директно да се продаде с капак или да се съхрани в фризер посредством пакетирано във фолио. Суровините го позволяват достатъчно време да бъде в фризер, условията на фризер за около 40 дена. Разопаковаме и оставаме да се аклиматизира, след което е готов за употреба.